И здравейте, приятели, пак съм аз Go69, снимам с Assassin Devil. И здравейте. И нали споменах едно ревю в миналия ми клип. Да, ще го направя, когато играя Isaac. Така хора, сега аз съм малко ще почна да снимам, защото в момента се оправям за това. Ама ти няма да снимаш на CS, нали? Не, сега почти снимам CS. О май гад! И така умрех. Oh my gosh, look at her foot. Ти не знаеш тази песен. И здравейте хора, аз съм Assassin Devil, в момента играя CS, с мен от Bogo60. Какво става? О, кил! What? Здрасти, приятели, аз съм Терора. Аз, човек, нямам думи! Направо нямам думи. За кое? Лаги ми като се струвам. Сега хора може да видите как го правят това да ми лаги. Значи първо цъкате първо цъкате Windows бутона плюс R и ако сте на Windows 7, ако сте Windows XP, ще ви го има като цъкнете ето, като това на мен ми го няма, така цъкате, ако сте като мене, цъкате Windows бутона плюс Цъкате човек, то аз нищо не разбрах. пишете префетч. Префетч? Че го напиша в описанието. И второто е, пишете темп. Темп? Процент. Ага. Абе, аз ще го напиша в описанието, ти ще видиш. Добре, ще гледам. И триете всичко тук, където го имате. И после, ако ви пак лаги и не се е получил и се в CS-а, просто аз цъкам F5 няколко пъти. Ой, мангарин! Простак! Десен бутон и обнови. На F4. Трябва, но като снимам и забивам, не знам защо. Това го нямаше преди. Ето, виждате. Добре, ти да ме оставаш да кажа едно дума за моя клип. Ето, реде. И здравейте хора на неговия клип. Гледайте и моя и неговия, за да е по-интересно. Хора, Видите от каква гледна точка съм аз. И от каква е и аз лепнах и сега пак ще вляза. Да. се е бъгнал клипа и направо няма да... Не, споко. Аре, манго! Аз ще мраза, ако ми се появи пак това. Ето хора, Айде, пичове! която някой път ми се показва, някой път не. Няма, къш! Аз ще дойда! Аз къш! И трябва няколко пъти да правя някакви бутони цъкам, за да ми се изключи. Между другото, аз съм про на Bunny Hop. Класика. И ето, виждате. Мангал, не може да си взема едно кръв. Взех си, Ти за едно кръв ли си, бе, сериозно? Този го... не и мене! И хора... Какво това, Сега мога да покажа сървъра, вие кажете, мога да го покажа в момента или да го сложа в описанието. Ти ако си мислиш, ще имаме гледания, защо го се лъжиш? Но според мен ще трябва да го... Кой ми затвори вратнята? Да бе по-лесно да го видите. Защото може да е размацано или нещо такова. Да, ще стримвам събота и неделя. Така, за кеф. И да, както виждате, пак ми лагва. Не знай защо. Ще стримвам събота и неделя, защото ще играя с приятели. Ще стримвам. Аз ще стримам. Ей, човек, искаш ли ако почне да правим, стават по-известни, да правим някакви, да стримаме навънка, като ходиме, правим някакви штуки, такива неща. Не. Аз ще го правя. Ако имам това оборудване. Ама човек, ние няма да имаме едно гледане. Добре, аре, аз имам 7 на един клип. Аз на един клип имам 400. Да, добре. 11 месеца. И на какво е този клип? На Майнкрафт, където говоря някакви глупости. Добре, не знам как ми бъгна и паднах. Някакви глупости говоря, че съм бил в лавата, някакви неща и аз се огледах и направо се пукнах от смях и не знам как съм качвал клипа и хора са гледам за този клип, където съм качвал преди. И
я ми прати името. Влезем в канала и ще видиш. И хора, когато си бех написал името в канала... Ще се абонирам. Окей. Ми беше много тъпо и не знам сега как не ме е срам, че името ми е Assassin Devil. А мен ме е срам, че пуснах оная банана и почнах да танцувам. Не, баша. Трябваше да те видя. Ще го кача, но не само в YouTube. Аз съм го качил Къде? в YouTube. Окей, аз се абонирам за тебе и ще ти вляза в канала да ти го видя. Ще се абонираш ли, верно? Да. Ако направиш верно и аз. Майтапиш се. Не. Хора, съжалявам, че ми толкова лаги, да вие това не го виждате, но за съжаление и аз го виждам. И едва хода. Какво виждаш, бе? До хората не виждат на мен как ми лаги. И защо Density Code God... И хора, мисля, че това беше за този клип. Очаквайте, може би, продължение. Вижте ме къде съм! Аз бях Assassin Devil и чао! Ето, спрел съм, защото не спре ми лаги. Аз продължавам моя. Окей, и от мен чао. Бай-бай! И сега